защото ти сто дай ми писта, бро. А ти чакай да изгреш, защото ти сто дай ми писта, бро. Дай ми писта, бро. Дай ми писта, бро. Поглед мътен и пред забрат се носи ме мен. Започва да ме движи, колко други виждат зад мен. И ще полееме, там където вземе. И всеки нещо пак ще вземе. Добре ли е? Плътен или крачка напред за мен. Вятърът дали ще е по пътен, бита уреден. Виж с мен, ще стигнем. Виж ли кои сме, чувстваш ли се изморен? Дали те има много отровени трагове и много усмихнати жени събрани някъде? Бих ти споделил, че най-обичам да те бомби, да се движи този стил. Бекхендо, в ушите ти е шоп. А ти чакай да интересно, дългито дай ми писа, бро. Кой нареден играе на позиции? Коя от вас е готова да играе с нас? Чакай да изгреш, защото ти сто дай ми писа, бро. Чакай да изгреш, защото ти сто дай ми писа, бро. Чакай да изгреш, защото ти сто дай ми писа, бро. Чакай да изгреш, защото ти сто дай ми писта, бро. Чакай да изгреш, защото ти сто дай ми писа, бро. Да, аз съм от източната част. Добрите пада точно някакъв.